Здравейте на всички, аз съм Стан. Изчакайте само за момент да си направя едно селфи, защото от 2 часа и 35 минути не съм публикувал нищо в Инстаграм и хората ще помислят, че са ме отвлекли извънземните. Пък последната снимка на босите ми крака не събра достатъчно лайкове. Дали защото бях стъпил в пясъка на котешка туалетна и се преструвах, че съм хаштаг на плажа, или защото бях забрал да си изрежа ногтите на краката и беше хаштаг противно. Няма значение. Само един момент да си кача снимката. Хаштаг лице, хаштаг очевидно, хаштаг очи, хаштаг кафеви, хаштаг не са сини, хаштаг внимание. Май ще трябва да почакате, защото трябва да му сложа и филтър. Със сигурност ви се е случвало да се захласвате по Инстаграм. Нормално и на мен ми се случва доста често. Обичам Инстаграм и да разглеждам снимките на хората, но нормалните граници. Ако обаче сте с приятел на кафе и той в продължение на 10 минути си прави снимка на кафето от 35 различни ъгъла и се чуди дали Баленсия или Нашвил филтъра ще направи снимката му по-арт, значи определено имате проблем. И проблема не е във вас, а във вашия приятел. Той е просто от тези хора, които са Инстаграм топалки. Сигурен съм, че всеки от вас познава или следва поне една Инстаграм топалка. Събрал съм компилация от моите топ не знам си колко типа Инстаграм топалки, които могат да ви разсмеят, разплачат или да ви отчаят от нивото на човешката глупост. Възможно най-често срещаният инстаграмър е онзи, който прекалява с селфитата. И като казвам прекалява, имам предвид. Всяка трета снимка в профила му е неговата скромна особа. Да, разбрахме, че имаш глава и всеки път челото ти е еднакво голямо. Ние не сме извънземни и също имаме подобни черти на лицето. И всички хаштагове всеки път, които нямат нищо общо с главата ти, като например хаштаг красив, хаштаг сини очи, хаштаг не съм отчаян за внимание, хаштаг моля ти се. Невинната усмивка е частен случай на онзи с селфитата, но този е още по-смущаващ, защото всичките му селфита са с най-мазната и фалшива усмивка, на която е способен. Ако го видите на живо, не очаквайте да е мил с вас, както на снимките. Най-честият случай ще си е вирнал носа и ще се прави на недостъпен. Това, че говоря в мъжки род за повечето типове, не значи, че се отнася само за момчетата. Напротив, момичета и момчета. За Бога, кой в реалния живот се усмихва ей така? Или така? Тази особа най-често я събирала цяла седмица от рестото за баница и боза, за да може да отиде в неделя си купи нещо от Старбъкса. Я кафенце, я чайче, я латенце или каквото друго продават там. И задължително, ама задължително ще го публикува в Инстаграм, като напише хаштаг сутрешна рутина, хаштаг тъмблър, хаштаг everyday, хаштаг само в неделя. А да, и непременно ще запази пластмасовата чаша за вкъщи и следващия път просто ще си разтвори сокче от 10 стотинки и ще наръси 2-3 листенца от на баба и магарешкия водил и готово, отново ще го снима. Това не го разбирам, само защото е кафе от 5 лева, ще си пази глупавата пластмасова чаша, дори и сламката. Ако от кварталния магазин за фрешове, където пластмасовата чаша е същата, ще я хвърли в коша. Дори няма да изхвърли за разделно събиране на отпадъци, само защото не е от снобарско кафене. Хаштаг логика. Това не е просто момче или момиче, което иска снимките му да са артистични и загадъчни, а нещо повече. Той живее в Инстаграм. Не, поправка. Той иска да живее в Инстаграм и иска да накара всички останали да повярват, че е много хаштаг чил, което може би е любимата му дума след хаштаг vibes и хаштаг vintage. Без филтрите всъщност той е един доста пасивно-агресивен човек, скрит от привидната си добронамереност. Много сложно го обясних, сега ще се опитам да ви го покажа. Гледай какъв страхотен винтидж часовник. Новата снимка в Инстаграм. Гледай кафе ретро, автентичен, със сигурност е от викторианската епоха. Не, от необарока е. Със сигурност. Че се не види скапания часовник. О, не, бъди чил. Така да е, изглежда и чил. С някой друг филтър ще заблудим хората в Инстаграм. Ще мине за хаштаг винтидж, хаштаг ретро, хаштаг Beautiful photo of the day. Не знам какво казват. Следващия тип е този с колата. Всички го знаят. Той се снима докато яде в колата, докато спи в колата. А любимата му поза е, познайте, на капака на колата. В повечето случаи има един бълът, който го снима, като всичко трябва да е небрежно. Гледай да се види марката. И джантата да се види. Вижда ли са? Така, гледай да е естествено. Да е естествено. Непринудено, все едно не ме снима. Вижда марката. Сещате се, това е този, който винаги си подрежда храната преди да я изяде и я снима от интересен ъгъл. Интересното при него всъщност е, че той винаги се старае да снима по-завъртяни храни, които обикновеният човек не може да си позволи всеки ден. Независимо, че въпросният инстаграмър обича да гъчи дюнери на корем, когато снима снимките си трябва да бъдат винаги хаштаг веган, за да има повече лайкове. Готова ли е вечерята? Да, вечерята е готова. Да ти е сладко.
Пача! Е как така? Пача! Нали щяха да са стриди с манго и авокадо, ала дю франсон? Как ще снимам сега тази манджа? Си остана гладен в Инстаграм. Това го практикуват много пътници, така да е пътуващи хора и света. Когато са отишли на екскурзия в Тимбукту, лани са си направили един куп снимки, които да пускат в продължение на една година в Инстаграм, за да напомнят на своите последователи, че са по-важни от тях и могат да си позволят да обикалят света. Така че ако сте от тези комплексирани хора, не забравяйте като отидете в чужбината да берете ягоди, да се снимате поне 50 пъти и всеки месец да пускате нова снимчица, с която да напомняте колко невероятно е било каталунското слънце на тези, които са достатъчно наивни да ви завиждат в Инстаграм. Има ги онези хора, които в Инстаграм са спортни натури. От снимките им в Инстаграм ще видиш как дигат штанга, как карат скейт, без дори в действителност да са дигали гиричка и да се качвали на дъска. Мамо, да знаеш къде ми е скейтборда? Еми аз отдавна го хвърлих, нали? Като малък падна и се щупи тамагочето с него. Абе, как ще го хвърлиш бе, мамо? В Инстаграм пише, че съм скейтър. Какъв? Хейтър ли? Това не е хубаво бе, маме. Оф, не хейтър. Остави, аз си го намеря. Ето, обувките отгоре. Кадър от ниско. Готово. Хаштаг скейтър. Хаштаг Тони Хоук про скейтър. Хаштаг подай на сам дъската. Следващия тип е фотошопарът. Той винаги прекалява с обработката на снимките и като казвам прекалява, нямам предвид да премахне някоя пъпчица, а пълна промяна шпакловка едишън. О, днес не ми е ден. Трябва малко да я пипна тази снимка. Я малко да изгладим кожата, да махнем бръчките, да оправим тена, малко по-така загар да предадем. Няма като вампир да излеза. Малко светлина под очите, защото иначе много съм заспал. И малко пластика да си предадем, че то иначе... идеално. Направо в Инстаграм. Надявам се разбирате, че видеото е направено изцяло с цел хумор и не цели да обиди никого. Истината е, че типажите, които описах, са преувеличени, но въпреки това съществуват. За съжаление има много хора, които гледайки такива снимки и следвайки такива хора в Инстаграм, си мислят, че живота им е перфектен от това, което показват. Не, това въобще не е така и не трябва да се чувствате зле или нещастни от това, че не може да си позволите вещите и местата, на които и с които се снимат разни хора в Инстаграм. Трябва да знаете, че когато един човек е истински щастлив и не му липсва нищо тук и тук, той не трябва да парадира с каквото и да било. Така че и на тези образи, които описах, сигурно им липсва нещо. Било то одобрение, самочувствие, респект, приятелство. Инстаграм наистина е място, на което да споделяме това, което ни вълнува, спомени, дори преживявания. Важното е всичко да е с мярка. Напишете ми долу в коментарите дали вие ползвате Инстаграм и какви снимки най-често качвате. Ако видеото ви е харесало, знаете как може да го споделите. Освен това, ако не сте се абонирали, можете да го направите, за да виждате първи новите ми видеа. И това беше всичко от този епизод. Ай, чао! А, да! И ме последвайте в Инстаграм.